За какво пуснахте гласа си днес? Пуснах гласа си за това България да продължи своето развитие, да бъде свободна и държавата, в която всички ние мечтаем да живеем от години. Искам да приканя хората да излезнат и да гласуват. Гласуването е наша отговорност, гласуването е наш дълг. Излезте и гласувайте. Нека ние да сме тези, които да определяме бъдещето, посоката на България, а не купения и контролирания вод, който се случва именно на тази предизборна, именно на този ден, на този вод. В Хасковска област, повярвайте ми, е нещо страшно. Това, което наблюдавам в малките населени места, как кметове и кметски наместници са упълномощени лица и стоят в секциите и контролират, наистина е страшно. Вие подадахте ли жалба? Да, подадах жалба към РИК, именно в община Свиленград. Кметове и кметски наместници са тези, които са упълномощени от партиите да бъдат вътре в самите секции. Това закона го забранява. Нека да спазваме закона, поне в този ден. Благодаря.